Питанци пред паметника на Мъжнайния войн, гражданите обясниха причината за съединението. Децата на родния край, които са показани, че не са само орачи и овчари, а хора способни на епопея, мъжество и доблест. Посланието на тържествено развяваните пазове е ясно. Ето го новото огнище. Тук след малко и коминка има. Тук след малко ще си сложим чашките с биричката. Ще поседнем около нея, около трапезата. И ето идват, чакай да ги заснемем. Я да видим сега. Айде бе, хора, забравихте ме тука, бе! Що само ти, другите нема ли ги? Ей, снимаш ли? Да. Ооо, мерси. Страшно. Да, бе, брат. Ама той си взел вече камерата, абсолютно. Дай ме домашно видео сега. Знаеш какво трябваше да вземе? Тя не падне нещо. Ето намерих. Има ли значение кое? Сядайте. Аз ще взема на по-високо причина, че не мога. Айде, на здраве. Ай, мъжа. На здраве. Бол си живак. На здраве. На На здраве. здраве. Ето това имах нужда. Абсолютно съм махнала копия от всички, от сестра ми, от баща ми, от кучето и от рибките, от всичко. И от рибките най-вече. Преди всичко от тях. Аз тук си показвам по това. Никой. Целия свет. А ти ходи ли въобще до морето или? Аз ли ми след баба ми за 4 дни, ама аз това беше... Добре сме Не беше дошли. море, да. Добре сте дошли. На здраве. Чакай, че дой. Да, брат. Сега. Место на Бобо и... О? Место ли ти взеха? Не, стойте си глупости. Аз съм в движение, защото че снимам сам. Я да донеся аз още едно. Я съм ще купа фотоапарат. Сестра ми, ще съм решила да направя. Мисля да извадя снимки на... От всеки тръгна снимка на сестра ми и тебе, снимка на сестра ми е Рали, снимка на Айде, сестра ми е Миша. стига толкова си малко пак. И после